Видяхте ли новата подобрена инфраред преса за коса? Аз имам изненада за вас. Инфраред преста вече е налична и в по-тънък размер. И разбира се, новата инфраред преса за коса има и своите подобрения. Подобрения в детайлите. По-широките плочи са подходящи за дълга и гъста коса, докато по-тесните плочи са по-удобни за къса коса и за оформяне на детайли или навиване на коса. Супер лесна е за ползване, прави по-добър контакт с косата, придава повече блясък и по-малко уврежда. И нека да обясня за тези, които се чудят какво е инфраред технология и с какво е по-различна от обикновените преси. Инфрачервените лъчи действат върху вътрешната структура на косата, за да достигнат до най-съвършените резултати при изправяне с температура по-ниска от обикновените преси. Това означава, че косата ще бъде по-малко нагрявана и увредена. Както виждате на видеото, достатъчно е само веднъж да премине преста през кичур от косата, за да създаде усещане за гладкост, дори на най-непокорната коса. Инфрачервените плочи ламинират косата до връхчетата. По този начин активират жизненно важни функции за поддържането на здравата коса. Преста е подходяща за дамите, които търсят ефективни методи за оформяне на косата, но същевременно искат да намалят щетите и да запазят здравето на косата си. Ето го и финалния резултат. Косата ми е просто съвършено права. Ще бъде налична след 20 август, като предварително може да заявите вашата поръчка в сайта, която ще бъде с 15% отстъпка.